съжителство на патенца с Кану клуб. Кану клуб. Е, ти е много интересен път. Ей, пътарочки, я се раздържете бързо. Браво. Кану клуб. Окей. Орайт. Орайт. Ти къщички са като корабчета. Всъщност са корабчета. Може и да се живее в тях. О, о, о. Готино. Браво. Това да ми се не види стояжа чайчи в колипчето. И къде са, че са тия къщички? Тия бречко? Бречко, дречко? Разбери.